И здраво върви! Вържи! Вържи сега, вържи! Вържи и то ще го колим. То ще го колим, няма да се отърве. Дайте, завъртай. Завърти го, завърти го! Дай ръката, керата! Тук е! Яво мали бутуши! Бутуши! Дай то! Его! Я да дигне да го питам как ще я прави тази работа. Дигай! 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 Бей да го ръгнем този. Този слезе изтърване. Свалете го долу в стаята за разпити, всичко да се каже. Отдей! Кого е бил? Кои са другите? Той май умря после. Я му присвети на кого. Живе! Живе! Айде, Кой е то сложи? айде! Як мискинен! Долу! Оттам да тука! Взимаш ли? Абе, не се ли свършкам? Има! Още има? Пак ли отборна орейца? Абе, дай да се изполим какво ги вкарваме пей тука. Па чакай много Малко даде. по милост била, ама за кои. Ходим ги. Ох, я го искам да съм обаден! Свали го тука, си го. Отрежи му! Милош, я го дигай. Айде на пранките. Айде на пранките. Айде на пранката. Давай! Откъсно вършиш него. На късо го върши. Един месец хляб да не види. Уранил се и с царска манша. В манастира ще затваря. Ще пукат под царя. Дай инжирна тука. Абе, бомбата. Те голямата тояга да му ударим тая тояги. Да се поокрути малко, стига го биксаш. Уди го с тоягата. Вие да стъпи го да има неговата. Дай отръм на вече. Ще му отръти глава. Бея каза да го Да не го убивай, няма го убивай. Я го фащай. Я го фащай. Тук си е пукнал. Давай го. Карцера! О, как да? Без хляб и вода 3 дела! Оттам тук. Взема едно обръч. На фона на петишака иониката. Има ли още? 21 век. Няма повече хъди. Берем. Няма. Аз няма да вземам. Машал! Ам сега да додат кадали.